Да подадеш ръка на някого е окриляващо. Присъедини се към окриляващия поход на Avon, за да подкрепим битката срещу рака на гърдата. Очакваме те. 25 април, 11 часа, площад Батенберг. Ела с окриляваща тениска на благотворителния концерт с участието на любими български изпълнители. Нека заедно извървим повече стъпки напред в битката с най-коварната женска болест. Да помагаш е окриляващо.